Бела. Штука. Штука ли, бе? Е, видели, тя беше на лапал костура, бе. Е, бах, мал. Штука, бе. Гледай, какво хубаво штука, човек. Давай, костура, бе. Костура за хапал. Е, басите, шак. Втори път, не. Втори път. Браво, браво, бе. Упърдисваме. Това не е штука, човек, ме. Трасе. Костура от хубаво и че го прикараш от тази страна, обаче. Чек, че много дърпа, бе, бах, мал. И нали за това сме дошли, бе? Викаш, штъркила Янко, а? Да. А гарвана? Стар приятел. Гарваните са му като бъртъчели. Общо за това. Здравейте, приятели! Намираме се на брега на язовир Искър, където с моя приятел Божидар ще се опитаме да хванаме по някой костур. Бошката живее тук на брега на това голямо Софийско море и познава много добре язовира. Кажи някои думи, къде ще ги подадат? Не къде е, са, сезона да сега за... Не, местата... Аз знам къде са местата, но сезона сега започва. Те първа... Да, за штукарите мога да кажа, че ще стане любима дестинация язовир Искър. Колко штуки имаш за качени в последно време? Около 3, между 30 и 40 са в рамките тук на брега, от имота. Размерите са малки все още, като стигат 3-4-5 км риби, това си много прилични риби. Но до година ще може да се насладите на истински спортен риболов на штука на язовир Искър. А пропуснах да кажа, че в момента началото на сезона на пролетно и лятно размножаващите се риби и реално дори това ще бъде откриването ли на костурския риболов. Тепърва започват емоциите, надявам се адресите, които знам, да се окажат верни. А на какви примамки мислиш да ги пробвам? В смисъл като тип примамка на силикони на... Ми първо ще проследиме средните слоеве с джигове, металните джигове. Джигове, след... данчовци, разни всичко джигове. Е на место. Виждаме къде е рибата и работиме по место. Реално рецепта, особено пък за язовир Искър, няма. Трябва да разполагате с примамки за средни слоеве и за, дол, и за долу. Това е. Добре, Бошка, да не приказваме повече, че ни се лови. Хубав сезон на всички и приятни емоции. Надяваме се да хванем костури, а и да има и някакви изненади. Останете с нас, за да видим какво ще стане. Това ще има и вечера. Не, ако не, ще вадим от камерата. Опа, е се в тенцето. Втори се залепи, ако се откачи. Хубави са, бе. Това от по-хубавите са. Хубави тия, ще дойдеш или месец да виж хубави костури. Его, бе. Охо-хо, охо-хо. Охо-хо. Ще има вечера. Ще има, ще има. И аз бех сигурен. Ти си го знаеш тук. Ето го, бе. Ооо, котио. Това е удобно. Това удобен ли ти е кепа така? Само, че моя е от... Мисля, удобен ли ти е кепа? Small size, да бе, да, да. Ма добре, ме местиш си и меташ в тази посока. Е, не бе, бан се, сега така ми се паднал. Обаче, гледай как интересно само на горния, бе. 95% е горе. Пах, бе. Това да предпочитат червичето пред фиша. В момента едат само е такива рибета, човек. Само е такива рибета. Са най-големи, са ясни. Може би горния по, по-свободно им върви някакси без тежест. Опа! Ей, как изтресе, брат, че това. Да, брат, о, то по-хубав. Лошото е, че трябва да го преведеш евентуално. Е, това на фиша, бе. Е, хубави, ако стреса. Голем кеф. Ей, това е. Опа! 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 Това не е костур, май. Не е костур. Бела. Штука. Штука ли, бе? Е, видели, тя беше на лапал костура, бе. Тя беше на лапал костура. Вау, човек. Е, е, баси, наистина. Искърски потрани. Е, това трябваше да го снимаме. Е, бати, как беше на лапал костура. Аз ти казах, че е дошла штуката, веднага усеща. Те са избегах костурите. И да, не беше лоша штука. Да, бе. Ох, мамо, как стрес е. Аз първата ни лодка беше... беше 2 метра. Аз имах такава... И сме влизали зимата тук за бела риба, двама човека с 2 метра лодка. 99-та година ми подари бате тачо лека му пръст, тогава на пирус къси, още бе. Ай, човек ме.
И на Огняново, Огняново за мен беше океан. С тази лодка. Ей, добро откриване с това. Люди се ни да помнят, че са от кръвна стела. Лодката да купят. Ей! Добре. Значи лова сомове, големи, лова бели риби. Никога няма да чуеш такива възгласи. Но почне ни костура съм като на матчета едно. Аз мачнове не харесвам. Ето го. Добре, добре, моите момче. Добре, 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 добре. Голем? Не, голем, най-че мисля, че си изкусил. Да, тъй като си изкосът са. Оня ден големите костури бяха под лодката. И нещата да пипна, аз ги виждам отгоре, то ми настръхва главата, разбираш ли? И ето е по толкова. Так, тогава имам от пасивните. Сложих пасивните, едно раче долу и пасивна отгоре. И по един сантиметър, по един сантиметър и го оставам по една-две секунди. О-о-о-о-о-о-о. Що така, бе? Самоковски. Това е голям отпор, може би са били два в началото. Е, голям кес, те костури не са големи риби, ама... Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо! То по-хубав, май. Малко по-хубавичък. На фиша, а на джига т.е. Кога е голяма рибата, няма компромис там за... Бе, тя не е голяма, ама... Просто се разнава за окото. Голям кеф. Леле, как ми се ловеха костури направо наистина. Това ли си пи ракия вече, според тебе? Абе, тази водичка просто веки. С друга. Пискаш или апилота? А? Или пискаш или апилота? Не, не, GoPro-то. Два ли фанак, бе, да е? Да, бе, да, бе. Е, дубълче, бе. Дубълче, бе. Ти измуча, чеки. Това беше, режи, пържи. Това е ужас. А, за какво? Не. На Сомето. На Сомето, на Драгов. И аз сутринта на Сланчака фанах штуката и аз. Пише много готина примак, защото е супер мек, те го лапат и не се отказват и докато не се фанат. Който ще му правя веднага, викам ето ти украински, с който съм работил години. Сега ловиме. Имам 5 проводки и имам един костур. Гледай сега с фишо. 5 проводки, 4 костури. Самия силикон нещо е... Не знам какво е. Значи при повдигане, този силикон долу прави едно хаотично движение. Mm-hmm. Особено ако е с леките глави. Той с тежката го прави, защото тя не е някакво остра, тя не е... Ей, хуй! Пак на фишове. Те почнаха всеки се хваща на фишове. Защото са малко по-хуй, може би. Да, да. Е, така е. Един куши имах. Манка, удобно ли е, брат, е там да бръкнеш, удобно има една биричка да ми дадеш. Да, ме разбира. Иде от тази страна или от другата. Ето, към барах. Много ти благодаря. Е, за това при тролинга имаш време за всичко. Е, да, на тролинга това е хуто. На година, на сезон имам по 3000 км тролинг. От тук до Париж с лодката. Е, айде, много риба. Много риба. Или с корема. Ай, майка ти да е, ба. Как ме тъжа хубаво, викам, ей, това некоя бела ли е, какво е? Да, сега се усеща при водането, че нещата... Не, това, защото белата не тресе така и викам некоя слука нещо. Ей, как хубаво изтръска. Виж, удари некоя щука, без гаранта. Оооо! Нали ти казах? Това не е штука, човек. Костура, бе. Костура, добрата. От хубавите. Трасе? Да? Трасе? Костура от хубавите. Трябва да го прикараш и тази страна обаче. Чега, че много дърпа, бе, бах малко. И нали за това сме дошли, бе? Нали за това? Попърди са, бе. А? А мое штука, бе. Страх ме, че ми е потрито малко в окното. Внимателно, не бързаш. Не бързаш. Ще влезем във водорасните тетметър. Не е малка риотца. Добре. Я ще го кепнеш. Костура от нашата. Ще го кепна, да трябва евентуално... Ето за тия вълваняче ще ме дошли, брат. Е, че е много леко закачен. Много, много бързи. Не за тия във война си не дошли, значи има още по какво нещо. Още се извърта.
Чакай, чакай да не се закачи горната кука. Епи. Точно 40 см. И такива риби заслужават да живеят. Затова ще го върнем обратно. Кръгота си изведе такава риба. За ядене по-малко купеде. Айде, давай. Тук е това и е закапала костура. Защо? Закапала костура. Я. Ооо. Това е сомбър. Или голяма бела. Че е извода да не се хване. Штука, бе. Гледай какво хубаво штука, да, човек. Давай костура, бе, костура за хапала. Е, басите шак. Яко, яко, яко. Ще фанаме сега, като няма кеп. Е, закарай вътре в кепа и префърли вътре в него. Абе, то голема штука, бе. Ба, тя значи на кой се е фанал, бе. Давай костура за хапала, бе, гледай, бе, басите шак. Бе, топ. Браво. Браво, бе. Яката работа. Две от две. Взеви клещите. Както си ваше костура леко и изведнъж нещо натъжа за втори път. Втори път. Ето за това иска да си заслужава всека минут. И виждате, приятели, какво стана. Както си вади костура, изведнъж натъжа нещо зверски и штука го захапава и успява да се закачи за куката за върха на устата. За куката, свободната кука, и един час по-рано се случи същото, обаче беше само захапала костура, без да стигна до куката. Ето го костура, виж къде е. Ето го костура, застръп. Това си е 65 сант. Пускаме, брат. Айде, пускай, да, 65 сант. Чува, заминава. Къде си? Е, чакай, бе, не е малко. Е, пагу. Кой е това, бе? Е, че това тънко влакно не смея да напъна. Като ще я вадиш ти. Не, сука. И една хубава сучица на Black Minnow единичка. Подобаващо закриване на деня. Айде, единичка, бе. Е, аре пак стана риболов. Аз съм много доволен. Аз не съм ловил костур 100 години от... Малка, малка, зай. Ще може да дигаш? Еми, ще дигам. Взема скъс. Това се цепенява, еми. Още една случица.